Имаме лишение от свобода Лазар Стефанов Касабов. По прозвище Петела. Роден на 11 септември 1926 г. в Бургас, така с третокласно образование, по професия техник-енциклопедист. Водете си бележки, въпросите после. Безпартиен, разведен, осъждан 5 пъти, краде джипче, скита постоянно из пределите на страната. Транспортната милиция беше ревнала от него. Аз сега кажи на колегите как действаш. Обикновено с тия двата пръста, другия, че не може. Смисъл, обикновено правя една обиколка на чекалната. Пътниците и нервирани още не пускат, нали, на перона. Аз снимам. Оглежда психологическата обстановка. Да. Винаги, когато съм нагарал в перон или чекалня, аз оглеждам психологическата обстановка. А кое е най-важно за вас в такъв момент? За нас най-важно в такъв момент е да бъде по-подходяща психологическата обстановка. Касабов, покажете, ако обичате на другарите, как се бърка. Как си правиш заслон, перде и така нататък. Ето, например, ще вземем това. Рангелов, ако обичате. Да. Така? Това портфел е много удобен за вадене. Да предположим, че него си го снимал. Разбрал си кое къде е. Да. Спокойно. Да. Да ти бавно. Усетихте ли? Малко. Но ако ме бутат... Плюс аз през цялото време мислех за това. Да, защото знаете, да. Сега, понеже се усъмних, че той ме усети, е тук. И ако той реагира... Джебчията може да бъде изобличен само в една кражба. Тая, при извършването на която Добър майор, но в показанията преди малко аз съм записала, че той е съден за повече от 35 кражби. Лазар е изключителен случай. Той направи пълни самопризнание. Нещо повече, аз разобличих цяла шейка от престъпници, крадци, мои съучастници. Това е много интересно. Нека се спрем по-подробно на този случай. Да, интересно е, но за подробно нямаме време, нали? Кажете с две думи, Касабов. Че аз съм го казал и други път, гражданин заместник. Исках да ги спаса, исках да ги отърва. Вие виждате, аз поговорам с самия себе си, за да се отърва от това проклятие. Джипчистото е проклятие, казвам ви. С който веднъж го почвам, мъчно му да се отървя от него. Че аз познавам устарели вече хора, бащи на семейства. Ама, чак като направят по някоя турне от време на време и тогава ми рясват. Да? Майор, по ваш заповед ведам затворника Милчев. Останете.